вида чернатица. Селото е получило името си от старобългарската дума лъка, което означава избитка, кривина, лъкатушене. Широка лъка е известна със своите красиви автентични родовски къщи, разположени амфитеатрално от двете страни на реката. Широко лъчани пък са били прочути като майстори-строители. Старите къщи са в типичния за родопите архитектурен стил, двоетажни, серкери и вътрешно дървено стълбище. Повечето стаи са широки, с дървени миндери, до стените прозорците пък са малки. Политическата несигурност на населението по време на османското робство е причина всяка къща да има скрити в стените долапи и малка изба с скривалище, дебели си. Бели зидове крият двора пък от хорските очи. Дворът обикновено е малък, покрит с плочи, а в средата му се издига типична каменна чешма. Най-известни са Сбуровската, Григоровската къща. Всички реставрирани къщи носят свой собствен облик и обаяние. През 1834 година в селото е построена и църквата Света Богородица. Според преданието, тя била построена само за 38 дни. Иконостасът на църквата е автентичен по своя стил. Предполага се, че е рисуван от ученици на братята Димитър и Захар изограф от Самоков. Съществува и хипотеза самите те да са изографисали църквата. Близо до църквата се намира и старото училище. То е построено през 1835 година. Освен с забележителната си архитектура, Широка лъка е известна и с песните си, които са съпроводени от Каба Гайда. Широка лъка справо може да се нарече храм на родопската песен. Тук няма семейство, което да не е свързано с родопската музика. В селото са се родили едни от най-известните певци и гайдари на родопския фолклор. През 1972 година в селото е създадено и средното музикално училище за народни песни и инструменти. След малко ние ще минеме покрай него. Красивите сгради на училището са умело вписани в широколъжкия архитектурен пейзаж. В първите дни на месец март пък в селото се провежда един от най-големите кукерски празници в България, наричан от местните жители Без понеделник. В този ден всеки гост на селото става свидетел на една странна гледка. Големи чудовища кукери, въоръжени с дървени саби, боядисани в червено, танцуват из селото, за да изгонят всяко зло от селото, от къщите и от душите на хората. Кукерите са накичани с чесъна, боб, чушки, на кръста им е завързан колан, на който са закачени различни по големина родопски чанове, с звъна на чановете и дървените си саби. Те гонят злото. Дига се много шум, звъни смях и в този ден се пеят много родопски песни. Хората